И здравейте хора, това е Иво. Мале хора, с голямото съм хора и се разкарвам по пътя. Хората се надяват да си карам. Мога падна. Точно хора, че беше да падна, но като казах беше да падна. Но хора, аз карам здраво, карам хубаво, бих трябвало. В момента си много нека нямам спирачки. Хора, не знам, това съм да не е позицията. Иначе хора, нито отразител, нито нищо нямам. Нямам нищо. И аз тук що си направих колелото и не знам какво ще правя. Тук... Гледай, вижте го хора. Моля да е толкова просто. Това се да е полицията. Хора, ще вървя до някъде. Ще обърна. Хора... Мога разбира, вече в момента хора обръщам. Мога разбира. Карам се така хора леко. Полицайите ме спират. Си представям и си ебал майката. Спират ли? Аз трябва да бягам. Право хора спирам. Клипчето се минава в тази посока. Аз винаги не обичам. Хора, аз винаги не си обичам да се карам в тази посока. Много ми е забавно. Не знам, като карам вляво. И в момента хора, не знам колко са е даже. В момента кола идва и аз не искам да видя, защото мога да се блъсна накъде. Е сега примерно като идват две коли. Е, този човек го спрах. Намали, защото не можах. Карам хора в... Абе, знаеш какво хора? Е в тази посока ще карам. Хора не се знае какво може да стане. Хората, спирам хората и... ще изам на кои калай. В момента хора нищо не виждате. Не виждате мене. А виждате просто само една бяла каска. А когато хора тази каска много е чупена, като ви казвам много. Хора, аз още малко ще падна колелото. Представяте ли си колко... Значи хора да ви кажа сега не ми е студени. И не искам хора. Но хора не мога да разбира. Карам в ляво. После се... такова в дясно. В дясно се бивам. Ама, хора. Спира даже. Решал. Хора, тази кола майче спира. Нито разбирам. Нито нищо. Много коли има. Така трябва да внимавам много. Тази кола, това е батина. Но е, хубаво да си намажеш малко те умрели. Имате хората да си имам. Аз виждам, нищо не виждам. Нямам и фароли. Не знам хора. Хора. Това си удите колело. Хора, това колело ми е от много отдавна. И то от много. А по тук хора е пълна тамница. Като зелени, нищо не виждам. В момента виждам само някакви умрели
мухички ми влизат в устата. Влизат ми в носа, няма как даже се почеша и носа, хора. Влизат ми в носа направо там. Там седмица ми направо къщичка. Мале хора, чуйте само тази такова обувки. Това ме преценява, такова си обувките, хора. Аз не искам да си търкам на едно колело обувките. Хора, аз майче се обърна. Много мравки ми. Някакви хора, много малки нахални мухи ми влизат в носа. В носа, бе. Аз повикам в носа. Хора, вече стигнах. Но аз ще обърна и пак ще върна до магазина. И ще върна да се разкарвам. А пък хора, ако си мислят, че че бях, ако нямах това колело, и да ходя до магазина точно сега. Много. Хора, после връщам по пътя. Мале хора, нищо не виждам. Хора, тази каска направо е печка. Печка. Баща ми вика да варда тези гуми, защото хора, аз смених. Аз за това колело дадох, колко беше хиляди, не знам хора, но беше много, знам. Беше много пари. Ама хора, аз пак си го купих. Това е зелен звяр. Аз казвам зелен звяр. Това направо... хора, аз умирам. С едната ръка държа телефона, а с едната карам. По принцип карам с две ръце. С два пръста. И коли минават. Ето хора, сега вече карам без ръце. Ама чапамна го е в майката. Мале хора, напреди си карах много добре без ръце. Много хубаво си карах. Но хора, аз не да седела на акъла дева си виках. Ама ще спирам да карам колело. Хора, това колело